ден по Love Nature. Забележителностите, ароматите, звуците, най-нежните гиганти, най-дребните войни, най-малките моменти, най-епичните приказки. Всички те са тук. С изумителни подробности. Гледайте как се разгръща всяка поразителна история. Без прекъсвания. Доближете се до природата. С Love Nature. Опознайте планетата ни както никога преди. От вълшебни създания до пленителни пейзажи. Потопете се във всеки един детайл. Всяка форма и всяка история, която предлага само нашата дива природа. По Love Nature. Чудиш се как да разпуснеш този уикенд? Това е най-доброто време за медитация, за спорт, за хапване, за танцуване, за попяване или потопяване. Уикендите бъдете вдъхновени от специалистите на природата. Нови епизоди. Невероятна уикенд премиера. Събота и неделя по Love Nature. Проследете тези животни. От пролетта до зимата. В борбата им с ежедневни препятствия. В американската дива пустош. Станете част от кръговрата на смяната на сезоните. Невероятната уикенд премиера представя дивите сезони на Америка. Всяка неделя. По Love Nature. Love Nature ви отвежда на пътешествие около нашата планета. От дивата африканска савана до пишните джунгли на Амазония и подземния свят на Карибския басейн. Разкрийте невиждани досега светове, където се разгръщат необикновени истории през очите на създанията, които живеят там. По Love Nature.